Добър ден, казва се Антон Съпчев и това е клип за Barnett Rowdown 25.2 квалификации, Scale. Да. Ето го, лоста е 20 кг с сложени на него един диск от 1 кг, диск от килограм и половина, един 10 и един 20. От другата страна по същия начин. Размерите са 25 см първа лента, 150 втора и 75 см на ширина. Ето. Така. Хайде. Кажи ми като искаш да пускам. Като искаш да пускам ми кажи. Браво! Браво! Можеш и сплит, ако решиш, както решиш. Браво, браво, браво! Стави! Браво! Така, момче, браво! Чакай само пак да ги видим. Все пак. Защото не знам. След така. Да. Едно. Едно и половина. 10. И 20 от тази страна. И тук по същия начин. 20 е лоста. Едно. Айде, де. Чакай. Да. Едно и половина. 10. 20. Добре. Изкарвам нещата, да ги гледам от моя телефон. И колко време има? Добре. 2 минути и 16 са минали, да ме по още 3.
минути и 30 секунди са минали. По-малко от минута остава. Да. Не вземе стана. Я застани за въжето да те видя. Да, я скочи. Добре, тебе са ти единични, нали? 20 единични скок. Секунди. Добре. 59. Давай. Извинявай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Краката. Едно. Спокойно, спокойно. Не бързай. 2. Почваш 2. Още ръката. 2. Браво. Още малко, браво, добре. 3. Последно. Още малко. Още малко, браво. Браво. 4. 40 са, да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 2, 3, 4. Още 2 за всеки случай. Давай. Едно. Още малко ръката. Ако трябва, почини си за 2 секунди. 2. Айде. Още малко, още си. Браво. Браво. Браво на пипна, да. Сега 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 15. 19. 40, 1, 2. Още един направи за всеки случай. 2. Край. Още малко. Добре. Браво. Айде последни скоки. 70 ли са? 80, добре. Мерси.
Слушай, последно. Ръката не я ли отдели преди това? Давай. Бързо, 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 бързо. Браво. Добре, 9 минути и 10 секунди край. Почивай. Нищо бе, спокойно сте да се отлепили. Не бе, не знам. Добре, то така или иначе дай много да се измориш за един опит. По-добре така го направиш, колкото да се прецака. И така става също. Слушай. Значи, Колко направи? Брат, пак 4-10. Къде се много? Брат, Не знам, бе, човек. А тук ги направих 75 за една минута. От старта дигнах ги, само това правих. колко направи на това? 75 пак. нали, понеже не бях сигурна на последното лоу, дали не беше много реп и направил още един. Ако му е бил реп, си изброих времето там, където си е направил репа. Така трябва да е. Няма логика, мисля, логично е да е така. И после си може да си играеш в урок. Али, бай, предния път колко направи? Предния път колко направи? 107. За това колко е? 107. Не. Смотри малко. Имаш време. Брат, си загубил 8 дни от щанката вече. Не съм си Ме ми кажа, че само да започне. Дай само да ви покажа, не? Ето е щангата, 20 кг, 1 кг, 1,5, 1,5, 20 и 20.
братче! Поемаш ли? Хайде. Аре, стига бе, брат! Хващай штангата! Както съм те учил. Аре, високо, лакти горе, не пускай. Корема, брат, давай. Нищо. Брат, аз ще казах, че си запугал. Кръсти се малко, почни малко и почва да го правиш. Ваша ларе, маска, чакай. Стига да върша. Петнайста минута. Има още време. Има. Тя диската беше на секунда. Не. 15:30. Не се изнерви. Не се вижда целият. Да. Имаш време. Почини по-добре 2 минути. Може трябва достатъчно време, брат. Ай, искам да направим пиар. 110, давай. Само другите Няма не и аз. Аз не бях. Ама аз. Даже едно реп, там и се хваща заради главата. Ето, гледай. Тук и то ми се фаща за главата по правилно така. Всички други могат да дъхват, Не. И аз така съм. Добре. Брат, много дърпаш. Минути. Не, чакай. 2 минути имаш още. Минута и половина. Аре, брат, седи малко. Ти много, брат, даже изтегляш и штангата направо те смачка отдолу, брат. Ти я правиш така и тя направо те се спуска отдолу. Искаш ли да излизаш?
Ленка е дошла да ни пие. Аз съм дошла да... Една минута, брат. Когато си готов, брат, не го мисли. Айде високо, брат. Айде, бе! Стига, стига. Може да още едно има, бе. 4 секунди. Айде, пробвай още нещо. 30 секунди. Бързо. Чакай, чакай, чакай. Още малко. Още малко. Прави се. Имаш още 20 секунди. Айде, нагласи се. Айде, брат. Лакти бързо обръщай. Лактите. Търпаш лакти. Айде, бе! Супер си, брат, ево. Ела да си го правиш, защото ме е страх. Да не прецакам на края нещата. Ама те... Аз снимах 107. Да, снимах. Снимахме ли ги? Да, аз ги снимах. Преди да почвам. Ето, неуспешни Да, я ще 108, вместо си снимай. 109 неуспешни. Чакай, Ленка, добре. стой. Ето, успешни. Едно и половина. 20. И от другата страна. Самичък се снима всичко. Еми. Ето неуспешните от 109. Успешни 107. Едно и половина. 20.